Това е софтуер за моделиране на бижута от всякакъв вид метали. Също така този софтуер може да се използва и за много други цели. Дали ще бъде в индустриални или бижутерски, няма никакво значение. Но по принцип програмата е създадена за бижутери, тъй като има инструменти специално за бижутери. Това са камъни, метали, цветове на метали, цветове на камъни, измервания на грамажи и още много други измерителни средства, с които може да се работим. Който иска да стане бижутер, да остане да гледа това видео до край, защото това е едно видео, което ще ви запозная с този софтуер, с който аз работя 17 години. Ще ви предавам знания, които съм натрупала във времето и ще направя всичко възможно да се научите да работите с тези софтуери. Малко изглежда плашещо, защото това тук са хиляди инструменти, с които трябва да работите и които е добре да ги знаете. Също така, за да станете бижутер, ще е добре да работите или да имате знание в ателиерската част, защото този софтуер е новата версия на бижутерите, които работеха на ръка, но в никакъв случай не бива да се пренебрегват, защото след като моделираме някое бижу, пак отива при майстор, който се финишира на ръка. Така че софтуерът е много полезен и за майсторите, които работят на ръка, които моделират, и за всички останали. Така, значи тук виждаме curve менюто, без което естествено не можем. От тук започва цялото пътешествие на нашия проект, защото ако ги няма линиите, това са кривите, ако ги няма, ние не може да започнем нашия проект. Всичко започва от тук. След като идва Surface менюто, след curve идва Surface, където вече всичко става в Surface. По-напреде в уроците ще ви обясня какво е Surface, Polysurface, Solid, Mesh и абсолютно всичко, каквото трябва да знаете за вашия проект. Surface менюто е така бегло да ви покажа какво е в момента тук. Това са всички инструменти, които един по един ще ви ги покажа как работят и какво може да правите с тези инструменти. Много е хубаво да знаете кой инструмент какво прави, обаче също така е хубаво да знаете кой инструмент с кой да го комбинирате, за да може да направите по-ползотворна работа, да продължи в по-кратко време, защото това са едни комбинации между тези инструменти, където някои отнемат един ден за една работа, а някои отнемат само 15 минути. Всичко зависи от комбинациите, които използвате. След това идва Solid менюто, където Solid менюто е много важна част от нашите проекти. Тоест всичко тук, което виждате, е всичко много важно за нашите проекти, които правиме. Имаме тук инструменти, където вече са инструменти, които са много важни да се използват готови профили, готови основи на пръстени, могат да се използват текстури, могат да се използват абсолютно всичко, за да улеснят вашата работа, включително и текстовете. На сетингса е за да се правят касички на камъни, но според вече автоматичните данни, където са приложени в програмата по подразбиране. Аз лично, като толкова опитен моделиер на тези програми, на тези софтуери, защото това е Gold, последната версия, която е в момента, но аз ги използвам този софтуер от номер 1, който започна през 2009 година. Така че всичките процеси на работата на самите софтуери ги знам отлично. Затова съм експерт по това, което правя. Тя се използват готови.
Аз лично ги използвам, но много рядко. Улеснява много нещата, но предпочитам да използвам моя си метод, който аз съм се научила, от който съм на 100% сигурна. Това са камъните, които показвам. От тук може да избираме камъни, техните големини, къде да ги прилагаме върху нашето бижу, по линия, която искаме, самостоятелно, по пръстен, който искаме, размери и всякакви нареждания на всякакви камъни могат да се правят тук в най-различни форми. Дойдохме на катърса. Катър менюто е изразването на полюсърфейса или на солита, за да направи гнездо и място на камъка. Тук има различни видови изразвания, където може канално изразване, където може да се правят най-различни сетинг форми, което много улеснява. Аз това го използвам винаги при всяка работа почти, защото почти всичко ми е с камъни. Идвам на трансформа. На трансформ менюто може да ги кривим, да ги накланяме. Абсолютно всякакъв вид трансформация и деформация могат да се правят по проекта с трансформ менюто. Клайо е една много различна функция, която е добавена в този софтуер и в предните също го имаше, но тук работи много добре, но това е съвсем различна материя за създаване на... Тоест, това са два софтуера, един в друг, мога да го кажа. Верно е, че много улеснява работата, но ученето на това студио тук е съвсем различно. С рендър менюто ние го виждаме ето тук, в дясно. Тук са нашите метали, какво искаме, камъните ни, цветовете ни, настройките ни. Всички тук са видовите ни студия, които ги имаме, в какво студио искаме да заснемем нещо и как да го покажем и презентираме на клиента, така че да му се хареса и да го грабне. В View менюто имаме настройки на екрана, как да се използва екрана, как да се центрира, как да се зумва, как да се показва продукта, който е на екрана, как ще изглежда едно към едно, колко е голям. И това също, нали, според зависимост от големината на екрана ви, на монитора, който използвате. Меш менюто е също различно. То е подобно на Clio, защото Clio също прави меш, но също така прави и Solid или Polysurface. Всичко това ще ви обясня как работи. Размерите са ни тук на Dimensions. Имаме много добри функции за измерване, а също така и един Properties си тук и тук правим всички настройки вътрешни на нашия софтуер, който използваме, така че на нас да ни е удобен. Тук може да бъде цвета на самия интерфейс, който виждате. Могат да бъдат самите тези линии, които виждате, те са светло-сиви. Това може да бъде всичко, може да промените както на вас ще ви е удобно и естествено да си слагате преки пътища, които аз с вас ще споделя, които аз използвам най-често от много години и така скоростта на работата ми става десетократно по-бърза. Затварям. Тук са ни анализите. Това не го използвам. Някой, ако има да го използва, нека си го използвам, но аз това не го използвам. Тук използвам това меню, където то пък е в най-използваните ни Quick команди, бързи инструменти. Всичко е тук в момента, където виждате, включително и някои други, нали? Примерно рендера, ring size, профилите, height и още много, които са, нали, сред тях най-използваните. А тук вече е съпортирането на даден продукт, но това вече много напред в времето ще ви го разкажа. Така, съвсем елементарно искам в момента да ви направя един пръстен, който, например, ще ви бъде като обща представа как точно работи. Ето го Tools менюто, където обясних, това са ни размерите за пръстени и всичко свързано с пръстени, техните профили, техните, абсолютно всичко. Избирам си един профил,
тук за пръстен, където размерът тук си го избирам според региона, в който се намирам или който използвам. Аз се намирам в европейски регион и заради това използвам европейски размери. Тъй като мярката не е от значение, но аз мога да използвам примерно 53 размер. Правя Enter и размера ни е готов. 53 размер е за мен идеален. Мога да си го използвам. Където сега ще направя много набързо един пръстен, който е с едно камъче, за да видите как работи. И за да ви разкажа самите екрани как работят. Взимам си камък. Искам камъка ми да бъде 5 мм. Веднага идваме при настройката на камъници. Ето ги. И си избирам 5 мм. Ето 5 мм камък. Дойде. Така. Искам да го направя така, че да го виждам. Това ми е камъчето. Дигам го набързо нагоре. И сега искам да му създам една красива касичка, която е автоматична, където ви казах, че ги използвам рядко, но ги използвам. Ето това ни е каста. Значи, тази линия тук е мястото, където ще влиза пръста. Заради това всичко тук, което надминава тази линия, е излишна. Така. И смъквам всичките тези ето. Да речем, че вече сме готови. Ето ни го пръстенчето с камъчето. Тези тук се оставят така и ако е възможно малко по-дълги, за да може бижутера спокойно да закове камъка, който ще е. Заради това се оставят така. Веднага правя втора линия. За напред в уроците ще ви обясня как направих тази линия и защо я направих с такова разстояние от 1 мм. В момента използвам писмени команди, писмени инструменти, защото така съм свикнала. Знам имената на абсолютно всички, те са страшно много, но с времето човек научава абсолютно всичко. Ето го пръстена, стана малко дебел, но ще го направим по-тънък, защото това ще стане супер тежко. Така, ето, вече камъкът ни е готов. Набързо да ви покажа трансформирането какво ще прави. Искам леко да го разширя. Ето, разшири го. Но искам тук долу да е по-широк, а горе по-тесен. Пак го взимам от трансформ менюто. Така. Това се нарича нашата контролна линия. Така, пръстенът ни е готов. Ето вижте как изглежда. И в момента може да променим цвета на метала. Правим го жълт. Вече имаме златен. Тук може да променим тона на метала. Станаха различни. Всяко едно може да си бъде различно. Розово злато, бяло злато. В какъвто и цвят си пожелаете могат да бъдат. Ето, това са различните цветове. Така, касичката стана розова, а това стана, самия пръстен стана бял.
и целия го правя 14 карата. Така. Екраните, които виждате, значи топ екрана е отгоре изглед, фронта е отпред изглед и това е от дясната страна, т.е. от тази страна. Тук може да има нещо друго, но ще показва дясната страна. Също така, набързо да сляза и към layers, които са много важна част от нашата работа. Тук са цветовете, които са по подразбиране на всеки един от цветовете, които са заложени по подразбиране, за да могат да се различават. Примерно, сетинг са си лилавички, камъните са в Gems менюто, металите са си категоризирани в това тук в зелените, където са, Objects и така нататък. Примерно, искам да сменя цвета и го слагам в това зелено. Искам да сменя цвета на самия камък и го правя така, а това искам да го направя жълто и прилагам с стрелкичката. Също така може, тук цвета, който е избран с черно, е цвета, с който ние работим. Всъщност ние, ако тръгнем да чертаем, то ще чертае с този цвят, който е в момента, но аз искам да работя с червен цвят, например. Избирам си червения цвят, кликвам на самия цвят, не на стрелката, защото стрелката е да приложим даден обект към този цвят. Но когато натиснем директно, тук работим с този цвят. Примерно искам да работя с този цвят. Ето. И през това време видяхте два от инструментите, от линиите, където използваме от кривите. Значи това е с плавни движения, това е с резки ъглисти движения.